Стефане, първа победа, при това доста убедителна, коментарът за матча. Първа победа, мисля, че малко почваме да сработваме с момчетата. Показваме по-добри игри и се надявам след така вървим напред. След две поредни загуби, как стигна до този резултат, 8 гола? Ами, отбора срещу нас не показаха голяма съпротива и мисля, че този матч не е голям критерий. Но се надявам да ми послужи като трамплин и да тръгнем нагоре. Ще се повишат ли вече амбициите ви след този първи успех? Да, определено. Определено ще ни вдъхне повече доверие и самочувствие. И мисля, че ще продължаваме с победите.